Ако имаш подут корем всеки ден, то проблемът ти със сигурност не е временен. 4 от най-честите причини за подутият стомах са: лош бактериален дисбаланс в червата. Може да оправите това чрез пробиотици или като наблегнете на ферментирали храни, които да възстановят това. Също така много хора не биха го предпочели на оцет с майка. Това е ябълков оцет, който има отдолу утайка, която е активната съставка, която не е филтрирана, сутрин на гладно с няколко лъжички вода. Третата причина е стрес, като той забавя храносмилането адски много, има ужасно много последици върху организма, като в следващото видео ще засегна темата отделно за стреса, защото ще стане просто прекалено дълго. Липса на достатъчно фибри или достатъчно вода. Опитайте се да пиете поне 2 литра вода на ден. Поне. Със сигурност повече е по-добре, но опитайте да започнете поне с това и включете храни богати на фибри. Ябълките, овесените ядки са достатъчно добър вариант. Ако не ви харесват, не ви се занимава, може да си купите и хъск, което е фибри за пиене. Запази това видео, ако някой от съветите ти е бил полезен.